Преди седмица пристигнах в Истанбул с намерение да си направя зъбите. Така стигнах до Витрин клиник. Направих си консултация, докторите ми направиха план за лечение на зъбите, плана ми допадна, начинът по който се отнесоха към мен ми допадна и така започнах своето лечение в Витрин клиник. Много добре, бих препоръчал Витрин клиник на всички, които решат да си направят зъбите в Турция. Окей, свършихме и това беше от мен. Благодаря.